Уважаеми колеги, имам удоволствието да представя следващия пленарен доклад и неговия автор. Това е Патрик Боровяк, доктор хабилитованни от университета Адам Мицкевич от Познан, вече и професор в този университет. Предложението той именно да представи пленарен доклад е на секция ономастика. И защо именно се спряхме на него? Това са предимно нашите много тесни връзки, особено последните години. Дори бих казала последната, 2021 година, беше много добра за нашите съвместни контакти. Всъщност инициативата основно е на професор Боровяк. Той да дойде в България и в условия на пандемия да проведе своя стаж. Ние казвам обикновено специализация, по-ша стаж казват, и желаеше да дойде в България, в София, в наши институти, в секцията. Колегата е славист, той също има интереси и посещава и други славянски и балкански страни, но основно в последните му изследвания има материали от България. Първоначално той беше заявил 6 месеца да остане тук, да събира материали от езиковия пейзаж в София, но в последствие тези 6 месеца бяха удължени. Явно материалите бяха прекалено много. Може би на Патрик пък му хареса и тук да бъде при нас в института и в секцията. Така трудно се разделихме. Но той се включи много активно в живота, научния, академичния живот тук в института, както и в секцията. Миналата година отбелязахме 100 години от рождението на професор Йордан Зимов, който е основател на секция ономастика. Професор Боровяк беше част от програмния съвет, участва с доклад, след това издадохме сборник, той има там публикация. Освен това се включи и в пролетния семинар на Института за български език. Края, може би, беше, да, в края на 2021 година той издаде книга «Полски и български фирмоними», една чудесна книга. Мисля, че в библиотеката на Института за български език я има. Освен това, преди няколко месеца той стана доктор хабилитованни и вече е професор. Преди още да се върне в Полша, той спечели проект, който е на балканистична тематика и ни включи и нас. Ние участвахме, двама от сътрудниците на нашата секция участваха с лекции към този проект. Така че нашите връзки се засилват все повече и повече. Ние ще се радваме и за бъдеще да се задълбочават и да откриваме и нови хоризонти за нашето сътрудничество. Но сега ни предстои да чуем негов доклад, който е свързан именно с материалите, които е събрал от София миналата година. Те не са никак малко, около 3000 или повече единици от езиковото пространство в град София. Не зная защо точно пожела Патрик по време на пандемия да дойде тук в София, в България. Може би, защото при нас мерките не са толкова строги и той се чувстваше много добре тук. И в крайна сметка ние сме така устроени, че много не се съобразяваме с законите или обичаме да ги заобикаляме, но тази свобода и този свободен дух явно тук е вдъхновил и Патрик също да напише най-малко трудове тук
в България. Доклада, който ще чуем, сега точно ще го прочета. Езиковият пейзаж на съвременна София, увод в изследванията. Това е началото на неговите изследвания и вярваме, че те ще продължат и в бъдеще и пак ще бъде наш гост. Той си удължи престоя и ние мислехме, че още малко, ако беше удължил престоя, ние щяхме да го помолим да остане в секцията, но никога не е късно. Заповядайте, професор Боронов. Благодаря на професор Чорбас. Няма да правя никакъв увод вече, защото и всичко разказахте. Благодаря за поканата и преди всичко честит юбилей на институт, на прекрасния институт. Аз ще прочитам доклада и после ще коментирам още няколко слайдов. Езиковият пейзаж на съвременна София, увод в изследване. Съвременна София е европейска столица, наброяваща над 1 милион и 200 хиляди жители, който обитават почти 500 квадратни километра. Разположена е в сърцето на Балканския полуостров и може да се похвали с оригинално географско местоположение в подножието на планински върхове. Именно нейното разположение е предпоставка тази територия от векова охотно да се населява от различни племена и народи. Античните останки свидетелстват за добре развиващи се на това място селища, села и градове, първоначално по времето на Фракия, след това на римяните и другите и така нататък. Духът на различните исторически епохи, запазени в руините от някогашна Сердика, Триадица и Средец, останките и от османските постройки, а в най-ново време в огромни социалистически строежи, изгражда своеобразното културно многообразие на съвременна София, включително в етническо и религиозно отношение и създава усещане за полифония. Всичко това, без съмнение, придава на столицата на България оригинален характер, като тя на подобява град Палимпсест. Опирайки се на съвременната теория, можем да използваме това понятие, разбирано от съвременните културолози като метафора, пресъздаваща наличието на множество пластове и значения в езика, изкуството, културата, историята и паметта, да дадено пространство, всичките изразени с помощта на знаци и текстове с възможна различна интерпретация. То беше един цитат от професор Кошан от Познанския университет. Архитект Збигнев Зужак, който също е и урбанист, се произнася по темата в още по-широк контекст, като описва съвременния град така. Пространствено-обществена структура, изразена с развитието на цивилизацията, подчертавайки, че нейни ключови елементи са наличието на много пластове от природен, обществен, културен, технически, икономически, политически, правен и управленски характер, сложни механизми на институционална и пространствена интеграция, така наречена отвореност на структурата, която може да доведе до трудности при прилагането на системни подходи. Напрежение между устойчивостта и променливостта на формата. Край на цитата. Точно такъв подход определено се вписва в замисъла за описването на градския пейзаж по начина, който ще бъде представен в настоящата статия. Преди това обаче ще бъде посочен на кратко основният обект на интересите ми, а също така и изследователският материал. Днешна София е разделена на 24 района, като всеки един от тях има свой кмет и местна администрация, притежава свой специфичен облик, различни жители, различни постройки, и често също и своеобразни, характерни
малки центрове, където местните артерии се пресичат с главните артерии на града. Точно това, споменато вече наличие на много пластове, позволява да се зададе въпроси за пейзажа на съвременна София. Всъщност тук не става дума за стриктно езиков пейзаж, но за такъв, който ще представи града в перспектива с множество измерения, въздействащ върху всички сетива на дадения човек, който от своя страна може да бъде като жител на града, автохтон, така и просто посетител, турист, следовател или крайна сметка читател. Основната цел на настоящата статия е да се представи възможността за изследването на пейзажа на София с помощта на методологията, разработена в предишните мои проучвания, например, дизайн съшетки с тукъм, о комуникованию с речами, дизайнът на пакетчето Захар за общуването с вещите или полските и българските фирмоними, комуникационно-визуална перспектива, разширена с въпросите, свързани с наслагването на човешките сетива. Езиково-графичният материал е събран по време на наблюдения на място през 2020 и 2021 година. Началото на събирането на материала е поставено с подобно проучване на административната структура на столицата на България. В нейните квартали също така с запознаване с схемата на Софийското метро. Материалът е събран преди всичко от централните райони, т.е. Сердика, Средец, Оборище, а също така Лозенец, Витоша, Подуене или Банишора порядко от крайните райони на града, като например Люлин. Огромното количество лексикално-графични единици, почти 3000, събрани в продължение на една година, ще направи възможно разделянето им на няколко групи по нова, непозната до този момент схема, която не е използвана в изследванията, свързани с езиковия пейзаж. Класическата подялба на материала в рамките на изследванията върху езиковия пейзаж, искам да кажа, че езиковия пейзаж, например, в Полша с него занимават се само английски, тези хора, които работят върху материал от преди всичко Великобритания, Штатите, евентуално Австралия. В Полша нито полонисти, нито слависти не се занимават с пейзаж. И така, класическата подява на материал в рамките на изследванията върху езиковия пейзаж обхваща официални знаци от английския bottom up signs и неофициални знаци down up signs. Такава гледна точка изглежда твърде обща, като се има предвид това, че съвременните градове, а също и крайградските райони, предградията, дори и селата, въздействат върху жителя, минувача, получателя по много пластов начин. Тази своеобразна полифония влияе върху всички сетива на човека, разкривайки необичайно многопластово пространство. При противопоставянето на това с помощта и на философията на връщането към предметите, която от няколко години включвам в езиковедските си изследвания, например в горе споменатите публикации, става ясен факт, че е необходим нов, по-широк и не само езиков поглед към пейзажа. Този нов подход може да бъде прият от езиковеди. Събраният материал съдържа знаци, които могат да бъдат определени не само като официални и неофициални, но едновременно с това всичките могат да бъдат характеризани друг статус, като земни знаци или наземни, хоризонтални или вертикални, актуални, както и неактуални, т.е. знаци духове, аз така наричам духове знаци, рисувани, написани, тъкани, направени от дърво, метал или хартия, плоски, вдъвнати и стънкнали, закрепени или движими, прикрепени към трайни носители на градския пейзаж, посади на сгради, огради и така нататък,
как то и временни или движени, временни изложби, реклами, автомобили и техните регистрационни номера на именувања, реклами на автомобили или автобуси, таксита и така нататък. А също и такива, които са закачени или записани над нивото на очите на средностатическия човек или в крайна сметка на такова място и по такъв начин, че могат да бъдат докоснати, да се застане до тях, да се седне до тях или на тях, върху тях или да бъдат използвани по определен начин. След всички събрани лексикално-графични единици най-често се повтарят. Пътни знаци, пътепоказатели, табели с наименования на улици, площади, градинки, така нататък, паркове, така нататък. Табели с наименования на институции, различни видове табелки с номера на недвижими имоти, репертуари на театри, кина, фирмени табели с собствени имена, витрини, обяви на сложени върху улични лампи, на светофари до пешеходни пътеки, на водосточни тръби, на фасадите на сгради, на спирки, контейнери и кошове за покуп, реклами, външни, различни видове, билбордове, светещи реклами, тип City Light, другите, графити, стенописи, графити, некролози. Многобройна група представляват също така и ръчно рисувани, написани, напечатани или срещащи се под формата на табелки, най-често стари, надписи, информиращи за това, че на даденото място се намират входи и изходи от недвижим имот или гараж, например. Гараж, не паркирай, това е гараж, не спирай, така нататък. Немалко са и еднозначните варианти, съдържащи повече описания, например, гараж, ползва се 24 часа, не спирай, гараж, не спирай, пукам думи, гуми, извинявайте, има много такива. Не спирай, викам паек, паек, понякога паек, паек, понякога паек, тук в София се среща и така нататък. Тези знаци се вписват в софийския пейзаж от много години, въпреки че на пръв поглед отговарят на представите за нещо временно или духовито в кавичките. Те през цялото време служат на жителите, въпреки че не всички ги спазват. Тези конкретни примери днес в мене показват проблемите, свързани с културата на движението по пътищата и паркирането. С помощта на настоящата уводна статия бих искал преди всичко да обърна внимание на някои общи слаби места, стриктно лингвистичните подходи, към които принадлежи разработването на материали в духа на идеята за езиковия пейзаж. Тук имам предвид пълното игнориране от настоящия случай, игнориране от страна на изследователите на материалния контекст, на обкръжаващата ни действителност, а в настоящия случай става дума точно за градския пейзаж. Проблемът придобива още по-голямо значение в контекста на споменатото наличие на много пластове по отношение на себе. В този смисъл най-голямото предизвикателство, което предстои в бъдеще, е изнамирането на нов подход към споменатия пейзаж, който ще обхваща както въпросите за дадения национален език, така и така наречен език на вещи. Защото когато погледнем само и изключително на езиковия пейзаж, ще ни обягнат всички останали изследователски перспективи, свързани с широко разбирания въпрос за сетивата. След отказа от подявата, официални и неофициални знаци, разработена от канадските изследователи разработена от канадските изследователи, се открива нова, многопластова, обръщаща внимание на множественост сетива, полифонична перспектива. Затова смятам, че си струва да се обърне перспективата на
на канадските изследователи на езиковия пейзаж. И този феномен да бъде разположен след повече категории, свързани с сативното възприятие на хората в различни градски пространства, а също така евентуално и селски. Ето защо не трябва да се спираме само за зрението, а е необходимо да проучим и въпросите, отнасящи се до слуха, обонянието, вкуса и крайна сметка и до осъзнанието. Така разбиран градският пейзаж ще открие пред нас непроучени до този момент пространства и ще позволи с помощта на когнитивен поглед и чрез използването на парадоксологически, антропологични и физични изследвания да се обърне внимание на това по какъв начин анализираната от нас материя влияе върху функционирането и живота в градовете, градчета, селата чрез възприятието и с всички наши методологията, върху която работя, определено ще бъде и интердисциплинарна и ще се основава частично на изследванията, които съм използвал в своите досегашни работи, отнасящи се за фирмени табели, разположени в градското пространство или за други предмети, за които съм. Самият събран от мен материал обуславя методологическите въпроси, тъй като в едно пространство функционират разнообразни, често съвсем различни предмети и знаци. Така, например, в Тампира на София можем на едно място, без да се движим, да видим едновременно лога и наименование на известни световни марки в реклами или на витрините на магазините, фирмени табели на местни услуги, стари фирмени табели, некролози на починали жители, ръчно написани или изпечатани обяви, залепени по дървета или по стълбове, светни знаци, както нови, така и стари. И ръждясали, които показават тези, стари и нови, пластмасови метални табели с наименованията на улици, номера на жилища, светни реклами, стенописи графити, надписи под формата на графити, както вулгаризми, така и афоризми или признания на запалянковци. И всичко това може да бъде записано както на кирилица, така и на латиница, а също така и на различни езици, български, на английски. Същия този момент се появяват превозни средства, на които също има знаци, а заедно с тях звуци и мирис. Но обичайно важен проблем, който ще бъде разгледан в изследванията ни, ще бъде въпросът за създаването и възприемането на всички горе посочени градски елементи. От проекта до унищожаването, до ликвидирането на обекта. Най-лесно е този ход на нещата да бъде обяснен с помощта на примера за некролога, който има определена форма, проектирана от поръчителя, от този, който го прави, от член на семейството или от съсед, може да накара другите съседи или минувачи да го прочетат, но може също така да накара да го прочете или да направи снимка и някой антрополог, езиковед или друг изследовател, който се занимава научно с спомените, паметта, езика на некролозите и т.н. Съществува освен това група хора, които не забелязват различните градски знаци, те просто ги подминават. Подобно ще бъде с всеки друг знак. За един той ще бъде само съобщение, за този, който събира метални отпадъци, нещо, което може да открадне, например, за детето играчка, за шофьора предупреждение и така нататък. Следователно, анализът на материала ще представи възможностите за интерпретация и списъка с получатели. Подобни ще бъдат нещата по отношението на хората, които създават тези знаци, които могат също да бъдат много и различни. Дизайнер, графичен дизайнер, илюстратор, редактор, продавач, служител на някоя градска институция. Ако вземем под внимание възможните случаи, тогава ще бъдем в състояние да представим нещо, несъмнено повече от езиковия пейзаж.
Ще представим многопластовия безкрайен градски пейзаж и местната общност или общество. И всичко това благодарение на езика, образа, обкръжаващите ни къщи и човешките сетива. И сега само набързо ще представя, тук има само 8 слайдове май. Искам да разкажа, че тази книга Чолева говори, тази книга полски и бугарски фирма Ниве в перспективе комуникационно визуални. Аз събрах материал и полски, и български, и ги сравних. Да сравнявам материал. Тук се вижда, че и в Полша има много такива тенденции да се връща до стари наместни изпитания, ради се изложби. Има нещо като връщане към 90-те години и то всичко аз показах в тази книга. И тези български, които ги намирам в момента тук в София, и тези полски, които вече малко трудно може да се намери. Може, не знам, източната Полша, може повече. Но аз ги помня от 90-те години, а сега прави се разни например, изложби и търси такива неща. Искам още да кажа, че търся такива неща, които ги няма в Полша. Са характеристични, характерни само за България и от тези магазинчета интересуват. Освен това, че преди всичко правя теренни изследвания и правя снимки, дори на всичко, каквото виждам. И сега по време на конференция аз направих вече всеки ден почти 20 км пеша. Имам много нови снимки. Търся и в интернет. Има доста блогове, те се бират такива снимки на старите табели и така нататък. И описват. И какво се занимавам в момента, искам да кажа, че събирам книги за определени текстове и теми. Избирам примери от там имам над 3000 броя инковия материал. И писа една статия за инковия пейзаж в село Старо Железаре. В контекста на Старо Железаре е цитата. Попоречка, издателство Андисо, издателство Ротич, аз ще имам там само една глава и това ще бъде на нас издадено и аз искам да покажа нещо интересно, защото това остава за това, че има много хубави неща, две и на записани, това са артисти от Полша, от Познан, от моя град, той е българин. Тя е полякиня и правят хубави неща с студенти от Полша. И тук искам още да кажа, че ономастика в този момент за мен преди това писах тази книга, това беше книга езиковедска ономастика в контекста на дизайна, на стрит арт, на лингвистичния пейзаж, на пейзаж. А сега правя обратно, искам да направя още нещо повече. Там ономастиката, антропоними, топоними ще бъдат част от изследванията, от примерите. Защото, нали знаете, тези ономастични примери навсякъде на стените, на сградите, на фасадите можем да намерим. Да, linguistic.landscape, това е моя профил в Instagram. Там може да се намери тези различни снимки. А искам да кажа, че за това, че имам такова нещо и слагам там разни снимки, обръщат се към мен различни хора от целия свят, които също правят такива снимки. Имат своите профили Linguistic Landscape в Австралия, Linguistic Landscape в Париж и така нататък. И там си говорим.
върху тези теми, но те по принцип не се занимават с езика, просто правят снимки, интересуват се от, от стрита, от, от градските разни такива неща, но е много интересно. Благодаря за вниманието и още веднъж благодаря за поканата.